Не приемам майка си, тя не се грижеше за мен, не се чувствах обичана и това ми се отрази на целия живот. Това ми сподели една моя клиентка, с която работихме по метода на констелациите. След като установихме какви са нейните въпроси, какво иска да изчисти и как да оправи отношенията с майка си и че всъщност това, че тя е гневна на майка си и не я приема, се отразява както на нея, така и на връзките, така и на децата й. И след самата практика, когато тя върна всичко, което не е нейно на своята майка, се чувстваше много освободена, щастлива и радостна, защото е изказала всичко, което е искала да каже. Освободила се от всички тези задържани чувства през годините. Метода на констелациите помага не само да оправите връзката с майката, с бащата, но също така да оправите отношенията с самия вас. Проблеми от загуба на пари, загуба на любов, дори когато сте загубили някакви хора във вашия живот, било то баща, син, по мъжка линия или по женска линия, просто някакви повтарящи се сценарии, повтарящи се случки. Чрез метода на констелации вие може да разберете откъде идва, защо ви се случва и това нещо да се преработи, да се спре и вие да живеете вашият прекрасен и щастлив живот, без да сте лоялни към старите програми на вашия род. Ако и вие имате някакви такива ситуации и искате да преработите това, което вече не ви служи, ако искате да оправите вашите взаимоотношения с семейството, с майка, баща, с съпруг, работа, пари, всичко, което е свързано с вашия живот, можете да го поставите като въпрос по време на констелация. Ако желаете, пишете ми и можем да направим една безплатна консултация, за да видя как мога да ви помогна.